Президентът на Българския футболен съюз Борислав Михайлов подаде оставка. Сега предстои свикване на конгрес и избора на нов. Отваря ли се нова страница за българският футбол и превърна ли се БФС в удушник на всички проблеми на българското общество, както каза Михайлов? Коментираме сега с журналиста Красимир Минев. Здравейте! Здравейте! Приключи ли ерата Михайлов? Идват ли по-добри времена за българския футбол? Да не стане така, че да стане по-зле? Вижте, значи всички се надяват, че с оставката на Борислав Михайлов нещата в българския футбол ще се променят. Аз лично не съм убеден, че всичко това ще стане толкова бързо. Първо, нека да чуем изпълкома какво ще каже, кога ще се насрочи конгрес. Всички са обединени около датата 15 март. До тогава има още много време, защото, както си спомняте, през 2019 Борислав Михайлов отново подаде оставка, след което се върна. Незнайно защо и как. Нали, това може да свържеме с някои политически процеси, които бяха станали тогава, които го накараха да подаде оставка. След това същата тази партия не беше на власт и той се върна. Сега обаче обстановката е доста по-различна и аз смятам, че път на Борислав Михайлов отново към базата в Бояна няма. Дали ще се подобрят нещата? Нека да видим първо кои ще са хората, които ще искат да променят българския футбол. Част от тях вече виждаме? Да, виждаме един Димитър Бербатов, който е най-активен от тези имена, които са в публичното пространство. Добър избор ли би бил той за председател, за президент на БФС? Ами аз не мога да кажа, защото сега не знам той какво управлява, поне никой от нас не знае. Всичко зависи от екипа. Кой с какъв екип от хора ще има, защото от Бербатов нищо като сам като човек нищо не може да реши. Крушарски и сега малко има някои кандидатури, които така се хвърлят в публичното пространство. Аз не съм убеден, че това е нещо сериозно. Много неща трябва да се променят. Какво сбърка Борислав Михайлов, може би, трябва да кажем. Първо, защо футболната лига не се отдели от Българския футболен съюз? Професионалните клубове останаха вътре в Българския футболен съюз, а там са най-големите проблеми. Защото когато футболния съюз администрира първенството, знаете, че има съдийската комисия вътре, там всеки се оплаква от съдийството. И Борислав Михайлов така и 18 години не отдели професионалната лига от футболния съюз. Не остави клубовете сами да решават съдбата си, а не непрекъснато той да бъде критикуван, защо даден съдия е пратен да свърши някаква услуга и така или иначе. Другото нещо, футболния съюз трябва да се занимава с националния отбор, с аматьорския футбол и детско-юношеския. Значи, през тези 18 години ние разбрахме едно, че Българския футболен съюз има, т.е. организира много добри условия за националния отбор. Хубави хотели и чудесни терени. Добре, сега, това сериозно ли? Значи, първо, те не са туристическа агенция. Остава и да ги изпратят. Условията със сигурност са важни, но не само. Да. Има далеч по-важни неща. Например, да се направи една стратегия за детско-юношеския футбол. Да се вземат двама специалисти от водещата държава, които ще струват на футболния съюз около 200 000 евро на година. При бюджет 20 милиона на година, мисля, че това не е толкова драматично да се позволи. Но всичко това са едни неща, които не се свършиха през годините. Сега всеки, който ще дойде, ще обещава по подобие на политиците светло бъдеще. А светлото бъдеще не идва толкова лесно. Защото виждаме какво се случи тук в София с един сняг преди два дена. Казахте политиците, тази връзка между футбол и политика, защо е толкова здрава? Ами защото всеки обича и разбира от футбол. Всеки иска да е вътре, защото след футбол ставаш най-популярен. Значи ако се занимава с шорт-трек, едва ли ще се занимава без да обиждам спорта. Обаче когато си с футбола и когато футбола има успехи и ти си в ложата на Васил Левски, тогава е много лесно. Само заради това ли? Ами само заради това, разбира се. Аз не виждам политиците с какво са помогнали на този футбол. Оставаме го Борислав Михайлов. Той трябваше да потърси някакъв път към държавата, защото всички казваме нямаме стадиони. И нямаме стадиони, да.
държавата да ги направи. Добре, ама как? Нали? Някой трябва да отиде да се срещне с тази държава, да каже, вижте какво се случва в Унгария, вижте какво се случва в Сърбия. Да бие тъпа на дето, се казва. Да, ама по-лесно е да седиш в Бояна горе и да казваш, държавата не помага и да обвиняваш този лион. А вие как се обяснявате този дълъг живот на това ръководство на БФС, 18 години, без на практика българския футбол да е постигнал добри резултати? И последният добър резултат е 2004, когато се класирахме на Европейското в Португалия. Ами вижте, значи всички знаят как се избира президента на футболния съюз. Той се избира от клубовете в България. Футболните клубове. Значи Левски, ЦСКА, Лудогорец имат един глас, Вълчи Дръм, там тези, които са в В група, имат и те един глас. Така че хората от аматьорския футбол де-факто решават избора на Борислав Михайлов. Те го харесват много, защото явно той им помага през тези 18 години много добре да се развият тези отбори. Еми сега те трябва да гласуват и освобождаването му. Не, значи Конгресът ще го гласува това. Вижте, според мен със сигурност ще има друг човек, ще седне. Въпрос е този човек, да му видим екипа и концепцията, да не е пак така с обещания, защото никъде във водещите държави няма бивш футболист начело на футболна централа. Единствено в Балканяда. Значи, тук Балканядата е така. Кой застава менеджер? Застава човек, който е наясно с... Значи, футбол е бизнес. Когато ти го направиш атрактивен, тогава хората почват идват да рекламират. Българският футбол не е атрактивен. Не може да играеш ти... Видяхте какви са условията преди два дни. Какъв футбол ще играеш? Ти нямаш един нормален стадион. Как ще става? Значи тук всеки се упражнява на темата футбол. Но добре, да, общините, футболните клубове, те трябва да се грижат за стадионите си. Добре, когато нямат, някак си трябва да се тръгне този футбол нагоре. Добре, но и Борислав Михайлов, и Лечков, и Костадинов бяха емблеми, легенди за българският футбол, да. Още за цялата нация. Защо така се провалиха? От неможене или от зависимости, или от какво? От тази цялата съвкупност, за която вие говорите. Значи, това наистина е голямо постижение от най-обичан да станеш най-мразен. Значи, това наистина трябва да си положи огромни усилия. И това е факт. Значи, не може Лечков, когато винаги да са му виновни футболистите, че те са слаби, а тяхното поколение е било единствено и най-добро. Да, хубаво, 94-та беше наистина незабравима. Ама нека така. То не бяха трите куци коня, които се говори. И сега всичко това обижда и отблъсква хората. Така че... Много грешни решения направи. След Борислав Михайлов не идва нова страница за българският футбол автоматично? Според мен не идва автоматично. Много бих искал да видя нещо различно, но според мен това няма да го видим. Вижте, ние с един мач се прочухме. С мача с Унгария. Ние... И то не с мач. Не, да, с това, с местенето. С около стадиона. Да, то само дето... То почнаха хората да ни се смеят. Унгарците казват, ма вие не можете да организирате една семейна почивка, вие сте тръгнали да организирате матч. Ето това са елементарни неща. Сега твърдат мои колеги, че ако всичките тези хора са били на стадиона, ще е да стане страшно. Това са абсолютни глупости. Ма абсолютни глупости. На стадиона ще да има 4-5 хиляди човека, които ще да викат до... Половин час преди матча щеха да викат оставка. Почва матча и както отбора на Илян Илиев така направи, че имаше интрига, щяха да забравят за тази оставка. Кога ще викаме отново българи юнаци? Аз не съм... Вие сте млада, така че може би ще видите кога ще се вика българи юнаци, но аз не смятам, че ще бъде скоро. Имам предвид, дадено избухване за матч ще може, но така да отидем на европейски форуми на световен, според мен е. Не го виждам. Независимо от двата последни резултати, които постигна Илян Илиев, между другото искам да кажа, че Илян Илиев най-накрая намериха точно попадение за селекционер на националния отбор. И тези момчета, които наистина имат желание, но вижте, нашия футбол е много демоде. На общия фон. Това е факт. Сега, колко ти да му убеждават как българския футбол се гледал повече от английския, от испанския, това са несериозни неща.
То се вижда по публиката, която ходи на мачовете. А защо е демоде? Ами защото, първо, някога имал ли е български треньор в топ 4 първенствата на Европа? Никога. Единственият проблясък е Мари Стоилов. Оттам нататъка ние нямаме специалист. Значи нашите специалисти не са на нивото на модерния футбол. Трябва да има трябва да има някаква квалификация, да отидат на семинари. Още всичко това е един процес, който аз не го виждам в футболния съюз до момента. Може би да съм късоглед, не знам. Нямам идея. Ще поживеем и ще видим. Да, благодаря ви, се. Красимир Минев. И аз ви благодаря за поканата. Продължаваме.